make you the whole universe movement. Това с това движение на гръбначния стълб всички неща се регулират, се контролират и стават в ред. 180 милиона животни правят това движение и всъщност чрез него цялата Вселена се движи във вас. One time you understand the spinal cord, Kundalini, Ila Pingla Shikuna, Bhamar Guha, Kithra Nita, Dasantvar, all the sleeping power can be awakened. И веднъж, щом разберете вашия гръбначен стълб, вашето кундалини, вашата всичко там чакри, всички неща, цялата ваша сила ще бъде събудена. Но първото нещо е крокодилското упражнение. At least 10 pound to 15 pound weight reduced. 10 to 15 pound kilo weight reduced. А това да е познато, няколко пъти го показвам. Това можете да свалите от 5 до 10, което казва на английски паунда, не знам точно колко килограма, да свалите нормално тегло. All become balanced. Всичко в организма ви ще се балансира. From head to Kundalini. От главата до кундалини. 84,100,000 animal pores are. Важно е коляното да е припетано. В него са събрани всички тези 180 милиона пози на животните. You must feed your children. И трябва да научите също на него и вашите деца. They become so wonderful. И те ще станат чудесни. Try your best, slowly, slowly. Така че опитайте всяко най-доброто от себе си и лека по лека практикувайте крокодилските упражнения. Понеже въпросът също е тук, има въпроси по колко пъти се правят, по колкото е приятно да се знае. Today you must butter in the nose, this evening once more, morning once more, put with the dropper, the butter, warm butter. And then you can tomorrow learn. За разлика от него, може ли след всеко нещо е така да се почива. Трябва да се почива, докато се успокои сърцето. Как напомните маслото, за да научите от тренето? When you boil vegetable eat and no fat, no frying things. Това се казва рибено отпускане. Просто издигате риба и впускате. И се отпуска. По този начин тялото се отпуска максимално. 40 days after you become balanced. И с това упражнение, с правилно вегетарианско хранене, без мазнини, без сладки, след една седмица ще бъдете в баланс. И ще дадете радост на вашата душа, която е вътре в вас. Защото това, което ядете, това ще вие. No one animal have any menu, one animal have bird have any hotel, here they have food buying. Нито едно животно няма хотели, няма магазини за хранителни стоки и Накрая изпъвате крака, ръце накрая се опъват и пълно отпускане. Пълно успокояване и тогава следващото упражнение. Накрая едно малко по-дълго отпускане с ръцете. Вие трябва да вярвате в себе си, трябва да вярвате на животните. И това, което идва с това, е балансът. Така че не нарушавайте, не правете неща, които да нарушавате, с които да нарушавате баланса си. When you walking with the four legs in the house, then you can see how the balance comes. И такъв баланс можете също много лесно да постигнете, само като ходите на 4 крака на ръце и на крака в къща. Both hands, massage of your ear,
И с две ръце масажирате ушите си and make a warm. и ги изгрявате. You must have your parents, old people, mother, father, massage the ear. И можете с този масаж да помагате на възрастните хора, на вашите родители, Massage the children. на децата.